цяло всичко ни хареса. Всички игри, приключения, които имахме възможност да преживеем тези 2 дни, ни помогнаха много да се свържеме един с друг, да се прооткрием Мгм. и да преживееме а, това да можем да разчитаме един на друг, да се доверяваме интуитивно. Силно много препоръчвам Джага Дамба О. и това специално този ивент, който е за родители и деца, а, защото начина, по който се свързваш с детето ти и детето с родителя е изключителен и възможността, която Джак Дамба предоставя да се случи това е наистина похвална и достойна. И да, препоръчвам, за да видят какво е. М. Наистина преживяването е уникално, свързващо, целебно и се чувстваме преродени.